когато се обръщате към по-висша сила, внимавайте и упоменавайте към кого се обръщате, за да не настъпва хаос и да не отваряте врати, които не може да затворите. Много е важно да упомена и любовта към себе си, естествено. Защото това, че утре е Свети Валентин, в никакъв случай не изключва и любовта към себе си, не само взаимната любов. Когато обичаш себе си, когато обичаш здравословно себе си, когато се грижиш за цялото си тяло, за ума си, когато поддържаш умствена хигиена, когато не злобееш, когато не завиждаш, когато се хармонизираш със света около теб, когато избягваш токсични контакти под каквато и да е форма. Това е здравословна любов към себе си. Не говориме за егоцентризъм, не говориме за егоизъм, говоря за здравословна любов към себе си. И тук ще ви кажа още една истина, която може би знаете, може би не знаете, но за мен е много важно да го упомена. Компенсаторният режим, компенсацията, понякога поради липса на някакви фактори в нашия живот, ние решаваме, че това е липса на партньорство или това ни се насажда от близки познати по една или друга причина. Хайде, време ти е, хайде, няма ли да си намериш някой, задуми се, ето виж Аня от съседния блок, ето виж на моята приятелка дъщеря е вече 3 деца роди, и тогава се получава една компенсация на външно и вътрешно несъответствие между това готова ли си, не си ли готова, и разбира се семейството, най-често майката, които започват да изискват едва ли не. Но запомнете, че любовта и хармоничното съжителство, така да се изразя, балансираното съжителство, партньорството, много държа на тази дума партньорство, не бива да бъде компенсация. Тоест, това нещо не бива да се случва, когато имате липса на сигурност, липса на любов вътре във вас, отвън, липса на любов в семейството. Не я компенсирайте с такива неща. Жената трябва първо да започне да се обича сама себе си, защото ако жената сама себе си не обича, никой друг не може да компенсира тази липсваща любов. Колкото и да е отдаден партньора, колкото и да се старае, ако вие не обичате себе си, ако вие не познавате себе си, всичко става безполезно. И тогава вие ставате токсичната фигура във връзката. И тогава вие разваляте връзката, а не партньора. Но е важно да започнете да се обичате правилно. Аз ще направя още много видеа на тази тема. Сега зачерквам тези неща, тъй като наистина в тази седмица на любовта и в навечерието на Свети Валентин ми се иска да поговорим конкретно, ясно и точно за любовта, за търсенето на любов, за партньорството и за сигналите, които изпращате, както и за това, че не изричате на глас ясно, категорично, обрисуващо какво търсите в човека до себе си. Така нашумелите ритуали за любов. Любима моя тема. Аз много уважавам ритуалите като цяло. Български ритуали, чуждестранни ритуали, няма никакво значение. Ние, българите, си имаме наши древни ритуали, имаме си много дълбок корен. И ритуалите са нещо много ценно и съществено. И тук наистина много държа да отбележа, че когато става въпрос за нещо свързано конкретно с вас, с вашата кръв, с вашата родова ДНК, не търсете помощ от трети лица, които да се месят
в енергията ви. Търсете помощ да откриете себе си. Да, това е окей. Смесвайте се в групи с други жени, които имат проблеми, за да чуете, че не сте единствена, за да видите, че има и по-зле и по-добре от вас, за да може да се обогатите емоционално, даже и културно, защото много малко от вас ходят на културни мероприятия, за да наистина да се обогатят по някакъв начин. Относно ритуалите, това, което сега често срещам в Инстаграм, например, ритуали с свещи, медитации и така нататък, там няма проблем. Да си запалите една свещ, за да се успокоите, да медитирате, да дишате дълбоко, да дишате правилно, да почувствате тялото си, да затворите очи и целият свят да изчезне, да останете само вие като една единица. Това е окей. Да се обърнете към някой, който да отговори правилно на вашите въпроси, но тук не говорим за някаква езотерика, говорим за едно разпознаване, за едни много правилни и точни въпроси, които правилният човек може да ви зададе, да ви накара да мислите, заедно да постигнете резултат. Това е нещо много по-различно от това да търсите готови отговори. Да отидете някой да ви каже вие кога и къде ще срещнете любовта, как ще се случат нещата, какво вие трябва да направите, за да срещнете любовта. Разликата е много голяма. Когато вие пробвате 1, 2, 3, 5, 10, 20, 30 пъти по правилния начин, с медитация, с ритуали, с наричане на вода, с мислене, с писане, с описване, с изговаряне на това какво търсите вие в този живот, какъв партньор ви е необходим. Вие на такъв тип партньор, какъвто си представяте, че на вас ще ви бъде опора, гръб, ще ви хармонизира и ще ви придаде, какво може да дадете? Защото вие, ако нямате цялостна собствена визия и не може да дадете, няма как да получите. И който каквото ще да ви казва, да ви дават дати, да ви дават периоди, да ви дават нумерологични прогнози, кога вие ще срещнете любовта, всичко е променливо от днес до утре. Всичко е променливо от сега до след малко. И знаете ли защо? Защото всяко ваше решение, всяка ваша дисхармония променя целия баланс и променя целия път. Тоест, ако аз сега ви хвърля едни карти Таро, например, с въпроса ще срещна ли любовта, в какъв период от време, и аз считам, нали, че вие сте емоционално стабилна жена, успяла, озряла, психически стабилна, емоционално устойчива, опознала себе си и кажа, да, в период от 5-6 месеца, тъй като сте ми казала, ще имам пътувания, ще имам срещи, ще имам така повече културни мероприятия, на които ще присъствам. Тогава картите на един конкретен въпрос могат да дадат отговор, да. И аз мога да ви кажа, между 4 и 6 седмици вие ще срещнете човек. Но дали ще се случат нещата? Дали ще го познаете? Дали момента, в който този човек излиза, че ще бъде срещнат, ще дойде, това не е ясно до последно. Защото вие утре може да настинете. Защото вие утре може да вземете друго решение. Всяка жена, всеки мъж, всяко дете, всяко човешко същество, когато се събуди сутрин, има минимум 138 възможни решения, които може да вземе и да променят целия му ден, целия му месец, целия му живот, ако искате. Днес може да решите да минете по друг път за работа. Може да се забавите 10 минути, защото ще минете да заредите гориво. Това променя цялата картина. Така че няма кой да ви каже, на вас ви е писано така, така и така да стане и това не подлежи на промяна. Или отивайки някъде да ви кажат, ма направена ви магия, няма как да станат нещата, аз ще я разваля. Чакайте малко. Който бърка там, където не трябва, така да се изразя, може би
поради отчаяние или поради грешни решения, веднага вярва на такива теории, защото това е най-лесното. Да ви каже някой, направена ти е магия, аз ще я разваля. О, супер, значи давам някакви пари, развалят ми тази магия, правя каквото трябва, там казват ми какви неща да правя и съм чиста, готово, всичко е решено. Да, ама не става толкова лесно, за жалост. То ако беше така, всички щяха да живеят в мир и хармония. Нямаше да има войни, нямаше да има раздели, нямаше да има търсене на любов, нямаше да има дисхармония, нямаше да има семейни скандали, нямаше да има разводи и така нататък, и така нататък, и така нататък. Та, проблемът при ритуалите е в очакването, с което ги правим. И запомнете, че ритуала не може да замести позиция. Както казах, те не работят, когато се правят от някаква липса, която си е вътре във вас, когато се правят от самота. Тоест, идва Свети Валентин и вие 2 седмици преди това сте попаднала на някаква статия, и сега ще направя един ритуал, за да не съм сама на Свети Валентин. И по-добре излезте с някой близък приятел и си скарайте добре и се чувствайте добре, или си стойте вкъщи, пуснете си някой романтичен филм, запалете си свещ, медитирайте, чувствайте се комфортно, много по-добрия вариант. Но да правите ритуали, защото в момента сте в липса, защото идва някакъв празник, на който всички влюбени празнуват, който празник смятам, че не трябва да е само на конкретна дата, и очакването да се получи, и когато дойде 14 февруари, видиш и то не се е получило, вау, аз направих ритуал, защо не се получи, това нещо не работи, или аз не направих нещо както трябва. Ами като няма яснота какво искаш, няма как нито ритуал, нито нищо да ти помогне. Ритуала усилва това, което вече е вътре във вас, това, което вие може да почувствате, т.е. вие пращате чувства, вие пращате емоции, вие пращате нарисуван вече образ. Вие знаете какво търсите като усещане. Когато правите ритуал, когато мислите за даден човек, и тук е много важно да спомена, никога, когато правите нещо такова, не споменавайте имена. Защото, казвайки име на конкретен човек, е изключително грешно, изключително лоша енергия, лоша карма и неработещо действие, защото вие нямате право да се бъркате в пътя на друг човек. Може да опишете характеристиките на човека, с който искате да бъдете, да го опишете визуално, да го опишете във всеки един аспект, в който пожелаете. Не споменавайте имена, не си представяйте образа на конкретен човек. Тогава ритуала не работи във ваша полза. Много е важно да го запомните. Никога не се бъркайте в пътя на друг човек, наричайки го. Когато искате да знаете нещо, когато емоционално усещате, че сте изтощена и не може сама да решите проблемите си, когато знаете, че нещо не правите както трябва, ами, добре дошли! Нека работим заедно. Аз задавам въпроси, вие не може да ми дадете отговор. Окей, значи тук имаме ниша, в която трябва да се работи. Така се започва правилната себеоценка, правилното емоционално стабилизиране. Въпрос, отговор, въпрос, липса на отговор. Окей, тук работим. Така. За ритуалите накратко вече споменах най-съществените неща, особено в навечерието на Свети Валентин, на това, което често чувам. Аз много се старах, аз много четох, аз много ритуали, или както искате ги наричайте, направих, но нищо не се случи. А особено родител да се бърка в тези неща, не позволявайте. Разговори, да. Вмешателство енергийно, не. Запомнете, че когато обичате себе си, когато сте си дали пространство, това не е в никакъв случай изолация.
Любовта към себе си не означава, че вие не искате никого и че сте сложили ключа на вратата от вътрешната страна и че няма как да пуснете когото и да е. Не означава аз съм си достатъчна и никой не ми трябва. Любовта към себе си е зрялост. Зрялата любов към себе си вече включва възможност да дойде и друг човек. Инь и ян. Да се съберат две половинки. Да се получи баланс, хармония, партньорство. Друг въпрос, отново, който получих. Кога ритуала започва да работи? Защото аз съм говорила много пъти за ритуали, но винаги съм казвала, че те се правят, когато жената е емоционално стабилна. Когато знае какво прави. Ако не знаете какво правите, по-добре потърсете разговор с някой. И тук не говоря само за специалист. Не говоря само за психолог. Важно е да говорите с човек, който е на много по-висока енергийна вибрация от вас и който може да ви усети много бързо, може да ви сканира много бързо и може да достигне до същината, заедно с ваша помощ, разбира се, до сърцето и там, където вие сте въртнали ключа и сте оставили нещата да се случват по инерция. Ритуала кога започва да работи? Когато не искаш нищо от него. Когато го правиш с искрено желание, с чиста помисъл и оставяш на времето да се случат нещата. Когато не го използваш непременно за да привлечеш любов, пари или каквото и да е, а искаш да подредиш своята истина. Искам партньорство, искам мъж, искам внимание, искам дом, искам утеха, искам мъжко рамо, искам любов, искам да давам любов, искам да получавам любов, искам финансова стабилност. Ето това са нормални неща, която една емоционално зряла жена може да нарече. И когато тези неща се направят, тя е спокойна, че е направила още нещо за себе си и оставя потока да тече, енергията да стигне където трябва и когато момента настъпи, вие може дори да не го осъзнавате, че сте правили такъв ритуал или че сте наричали или че сте седнали и сте мислили по тези въпроси и след време да изведнъж да ви светне: аз преди 8-9 месеца покрай Нова година или покрай Свети Валентин, но точно това си бях пожелала. Супер! Това е идеята. Пак за любовта. И е много важно за мен е да разберете, че любовта не е поръчка в ресторант. Любовта не е горещ шоколад, не е някакво питие или някакво ядене, не е манифестиране. Аз искам това. Не е някакъв списък. Тя е емоция. И тая емоция вие обличате в думи. Любовта е съгласие. Естествено, някой път става необходимо да се направят и компромиси в разумни граници. Това е отношение. Това е съгласие вие да бъдете видяна. Съгласие да се поеме отговорност. Нещо, което много често се пропуска. Защо го пропускате? Защо пропускате, когато търсите любов и мъж, отговорността? Защо толкова рядко и защо ви е страх да кажете: аз искам отговорен човек до себе си? Аз искам човек, който да може да поеме отговорност. За мен, за дома, за семейството, за нашата сигурност. Не се страхувайте. Отговорността е нещо много важно към себе си, към партньора и когато търсите любов, когато търсите нова връзка, това е много съществен момент. Съгласието да поемеш отговорност, съгласието човека до теб да поеме отговорност и ако вие не сте готова за това, често пъти казвам вие и ти, защото някой път говоря в множествено число като общ образ на дамите, които гледат видеото, а някой път
държа да се обърна конкретно към теб, ти, която гледаш. Ако не си готова за тези неща, по-добре въобще не викай любовта. Остави се на течението и каквото стане, стане. Но аз те съветвам да викаш яснота. Да се изясниш със себе си. Това е най-трудното нещо. Да седнеш и да кажеш на някой приятел, приятелка: аз искам да седнем и да се изясниме, защото нещо на отношенията ни започнаха да се развалят. Колко често сядате и говорите със себе си? Ето, аз примерно се случва от време на време да седна да кажа: Доника, я да видим какво става. Какво се случва с тебе? Защо си така омъргушена? Защо не ти върви? Ти въобще тука ли си? И си отговарям. И в следващия момент хем се чувствам по-добре, хем съм споделила пред сигурен човек, хем съм си отговорила сама на въпросите, хем съм достигнала до такова емоционално и енергийно ниво, че мога открито да си задам конкретни въпроси и открито да си покажа, че аз себе наблюдавам, дори когато се случи седмица, в която просто вървя по течението и изпълнявам ангажименти. И сега да запечатаме малко тази тема. И искам теб, която изгледа видеото до края, да те оставя с един въпрос, който не е за отговор сега. Не ми отговаря сега, докато гледаш видеото, не е нужно да отговориш и след час, два, три. То ще отлежи в съзнанието, но този въпрос по-скоро той е за носене. Ако извикаш любовта днес, какво точно ще дойде? И сега днес, ако извикаш любовта и любовта почука на вратата ти, какво ще дойде? В какъв етап от живота си се намираш ти? До каква степен познаваш себе си и до каква степен знаеш от какво имаш нужда? Нека седи този въпрос. Той не е за бърз отговор. Той даже може да седи forever, в смисъл за цял живот да ти остане в главата и да се запечати. И това е много яко. Честно. Запомнете нещо много важно. Любовта не е награда. Любовта не е нищо по-различно от едно партньорство и едно изпитване. Да, защото когато мине бурния период на химията и на оправданията и на напасванията и така нататък, идва големия изпит. И тогава любовта идва точно такава, каквато можеш да я понесеш. Ако не можеш да я понесеш, значи не е твоята. Може би не е време да викаш любов, може би е време да назовеш себе си и когато това се случи, любовта вече няма да те обърква, няма да те побърква, нейната липса няма да ти тежи и тя ще те намери. Да. Вижте колко просто. Благодаря, че стояхте с мен до края. Надявам се да съм била полезна. За още въпроси и отговори пишете, пак ще направя видео. Обичам ви, обичайте си и вие. Колко романтично!